целия свят видовете се сблъскват в жестоките битки за оцеляване на природата. От най-високите планини до най-дълбоките океани. Животните се борят с зъби и ногти за храна, територия и правото да се размножат. Няма правила. В животински боен клуб. Премиера на 6 ноември, сряда от 18 часа по National Geographic Wild.